МОМ е агенция на ООН, посветена на принципа, че хуманната и регулирана миграция е от полза за всички. МОМ България подпомага правителството в развиване и осъществяване на политики с цел управление на миграцията и стимулиране на редовната миграция и превенция на нередовната миграция и изпълнява дейности за подпомагане интеграцията на мигранти в България и повишаване на информираността на българското общество по теми, свързани с миграцията, курсове по български език, танцови събития с български национални танци и тези на мигрантските общности, кулинарни събития с традиционна българска храна и храна на мигрантските общности. Български деца научават за културите на Сирия, Ирак, Афганистан и Иран, футболни и крикет турнири, кинофестивал на тема миграция, театрални представления, графити артисти и мигранти рисуват по стената на регистрационно-приемателния център в град Харманли, видеоклипове за информиране на български и мигрантски общности. Понякога миграцията е по принуда, понякога по избор, но не винаги е лесна. Миграцията е в полза на всички.